Инцидент във Варна. Бело алея се срути върху няколко автомобила. Йордан Фотев сега включваме с подробностите. Добро утро, Данчо. Здравейте от Варна. Аз намирам на мястото на инцидента. Това е булевард Януш Хунияди. Рано тази сутрин велоалеята, която минава успоредно на булеварда, изградена преди няколко години, се срути върху паркиране на близо автомобили. Пострадали са общо 5 коли. В момента ви показваме каква е ситуацията. Тук на мястото има и полицейски екип. Паднало е и едно дърво върху два от автомобилите. При мен са Йордан Демирев, Боян Боев и Галина Левтерова. Техните автомобили са в тази редица и са пострадали. Добро утро. Кажете ни първо какво всъщност се е случило. Ами около 4-5 часа се е чул тътен. Имаше и голям валеж тогава. Ние сме помислили, че е било от грамотеца нещо от времето. Но тази сутрин, вече когато се е разведелило, един от комшиите е слязал и е установил, че стената подпорната е паднала. А тази стена, по принцип, преди около поне 5 години, когато правиха велоалеята, има история, имаше и ни големи бетонни пана, които бяха наредени за тротуар. Махнаха ги екстрено, сложиха чакъл и асфалт и с един голям валек, голям, не от малките, а голям, решиха да изгладят асфалта. Но този валя, когато пусна трамбовката, направи една голяма пукнатина от край до край на тази велоалея, този участък същия. Пуснахме сигнал. След няколко месеца донесаха тази предпазна мантинела, за да паркираме до нея, да не отиваме по-напред, за да ни стане нещо. И обещаха, че ще направят ремонт на пострадалия участък, но до ден днешен никой не е взимал мерки и това е резултата от безотговорното отношение на нашите управници. Госпожо Левтерова, вашият автомобил също е пострадал? Да, здравейте. Ами да, аз по принцип автомобил е на сина ми, но тъй като той отсъства ми се обади и ми каза, че в социалните мрежи е видял ситуацията каква е, да му помоли да дойда, идвам и за съжаление заварвам страхотна гледка. Аз по принцип не живея тук. Отношение спрямо алията няма да взема, защото не знам кога е правена и как е правена. Но като всичко правено в тази държава, направено с икономии на материали и с, буквално ще го кажа, с откраднати пари, резултата е точно такъв. И последствията за жал са за нас, като потърпевши. И за съжаление съм крайно изумена от това, което се случва. Нова алия, направена наскоро, пропада. Изобщо, наистина нямам думи. Въпросът ми е, кой сега обаче ще поеме отговорност за всичко това и кой ще поеме щетите на нашия автомобил и въобще на всички пострадали автомобили, не визирам само нашия автомобил. Защото къде е кмета, къде е фирмата, занимавала с това нещо, направила тая, то не мога да кажа и път, не знам кога направила, Добре, много ви благодаря за този разговор. Това е за сега от тук. Разбрахте хората, които са пострадали. Имат един въпрос. Кой сега ще поеме отговорност и кой ще ги обещети за автомобилите, които са пострадали? Ние ще продължим да следим ситуацията. Ще ви информираме и в новините, които предстоят в 12 часа. Сега отново към студиото. Благодаря ти, Данчо. Йордан Фотев за падналата велоале върху част от колите на граждани във Варна.